Наполеон Хил. Уроци за успеха. 17 принципа за личен успех чрез действие и позитивно отношение. Всяко нещо, което умът ни може да си представи и да повярва в него, може и да го постигне. Наполеон Хил. Преди успехът да дойде в живота ни, със сигурност ще срещнем временни пречки и дори провали. Когато провалът надделее над човека, най-лесното е и най-логичното нещо за него е да се предаде. Точно това правят мнозинството от хората. Наполеон Хил. Винаги съм вярвал, че човек трябва да дава най-доброто от себе си, независимо от това колко получава срещу услугите си, независимо на колко хора служи или какви са те. Въведение. На върха на стълбата на успеха няма много хора. Наполеон Хил. Преди повече от 100 години една щастлива среща в Питсбърг напълно промени живота на един млад мъж и донесе изцяло нова философия за личностния успех, която послужи като основа на движението за успех през последния век. Този млад мъж бе Наполеон Хил, млад репортер от Вирджиния. Тази среща, случила се през есента на 1908 година, била както той я описва – протегната ръка от съдбата. Хил бил приет за интервю от Андрю Карнеги, стоманеният магнат, който по онова време бил най-богатият мъж в света. Хил го попитал: господин Карнеги, на какво отдавате вашия феноменален успех? Индустриалецът, който тогава бил на 73 години, започнал с остроумие и разказваческа дарба да описва историите на своите постижения. Хил едва смогвал да води стенографските си бележки за казаното, докато Карнеги излагал собствените си и чужди теории за успеха. Индустриалецът отбелязал с тъга: жалко е, че всяко ново поколение трябва чрез проба и грешка да открива пътя към успеха, когато принципите са съвсем ясни. На третия ден от интервюто Карнеги предложил на Хил да състави първа в света практическа философия на индивидуалния успех. Ще те запозная с хора, които могат да ти помогнат да я съставиш. Ще приемеш ли тази възможност и ще я изведеш ли до край, ако ти се отдаде? Хил промълвил с типичния си ентусиазъм: да, ще приема задачата и ще я довърша до край. Карнеги извадил хронометър и казал на Хил, че му било отнело точно 29 секунди, за да отговори. Магнатът допълнил: предложението щеше да бъде оттеглено след 60 секунди. Опитът ми сочи, че от човек, който не може бързо да вземе решение, не може да се очаква, че ще докара до край което и да е свое намерение. Открил съм също така, че повечето хора, които могат бързо да вземат решения, притежават способността да действат с решителност и при други обстоятелства. Много добре, казал Карнеги. Ти имаш едно от двете най-важни качества, от които ще се нуждае човекът, който ще организира философията, която ти описах. Сега ще узная дали имаш и второто. Ако ти дам тази възможност, склонен ли си да отделиш 20 години от живота си, за да получиш без заплащане причините за успехите и провалите, изкарвайки сам хляба си по пътя? Хил бил смаян. Той смятал, че Карнеги ще отдели от огромното си богатство, за да го субсидира. Не е от нежелание да дам пари, обяснил Карнеги. Просто искам да узная дали притежаваш тази вродена способност да изминеш допълнителната миля. Тоест да направиш нещо преди да се опиташ да получиш заплащане за него. Наполеон Хил издържал и втория тест. Той написва американската философия за личностен успех. В следващите 20 години интервюирал хора
като Томас Едисън, Хенри Форд, Александър Грахам Бел, Кинг Жилет, Теодор Рузвелт, Джон Рокфелер и други. През 1928 година Хил публикува Законът на успеха, в който събира тайните на постиженията на най-успелите хора по онова време. Като за първи път в световната история разкрива истинската философия, върху която се гради всеки личен успех. От тези учения 9 години по-късно ще се роди "Мисли и забогатявай", която се счита от много хора за най-великата книга за успеха на всички времена. Тя предлага съществени принципи за подобряване на здравето, състоянието и успеха на човека. Въпреки че читателите днес ще забележат, че езикът на книгата отразява Америка от средата на 20 век, принципите за успешен живот, залегнали в нея, остават с все същата сила и актуалност и до днес, както и преди повече от 80 години. Настоящата книга предлага 17 принципа на Наполеон Хил за личен успех в лесен за четен формат, за да може бързо да ги научите и да започнете да ги прилагате в живота си. Запомнете, ако можете да си представите нещо и да повярвате в него, ще можете и да го постигнете.